Липсата на ваксини наложи спиране на зелените коридори. AstraZeneca не изпълни ангажимента си към България за февруари. Здравният министър реагира остро. Уважаеми представители на AstraZeneca, нито имаме нужда от вашата учтивост и вежливост. Имаме нужда от ваксини. Изслушване в Европейския парламент на компаниите производители на ваксини. Лидерите на държавите от Европейския съюз заседават за процеса на имунизация. Премиерът Борисов поставя въпроса за забавянето на доставките на ваксини у нас. НАСА разпространи първата панорамна снимка на Марс. Мисията там търси следи от живот. Вие гледате по света и у нас в 18-та. Добър вечер. Заради липсата на ваксини спират зелените коридори за имунизация и на този етап желаещите няма как да се вакцинират. Страната ни ще получи едва 40% от очакваното до този момент количество ваксини на AstraZeneca. Фирмата на този етап няма да достави договорените дози. Това обяви здравният министър Костадин Ангелов по време на редовния брифинг на оперативния щаб. Неприятна изненада. Така здравният министър окачестви поредната забавена доставка на оксфордската ваксина. До сега сме получили с над 300 000 дози. На 15 февруари бяхме информирани, че до края на месец февруари България предстои да получи две доставки съответно от 87 000 и 54 000 дози. Всъщност разбираме, че в страната ни няма да постъпи нито една от тези доставки. Вчера станало ясно, че на 1 март евентуално ще получи малко над 52 000 дози, вместо очакваните над 140 000. Премиерът Бойко Борисов обяви, че ще постави проблема пред членовете на Европейския съвет. Когато трябваше да даваме милионите, ние ги давахме точно по разписание на минутата. А сега, когато трябват най-големите компании да си спазват договорите, се мотаят и по този начин поставят под риск вакцинационните ни планове. И затова до вечера ще го поставя това вече за пореден път, защото напомням, че договорите се изготвяха, преговорите се водиха изцяло и само и лично от Европейската комисия. Правиме всичко необходимо и се надявам и комисията много по-твърдо, строго, ако трябва има и съд, и да ни се върнат парите за това, което сме инвестирали. Вчера стана ясно, че Здравното министерство е изпратило остро писмо до AstraZeneca. Съобщихме на фирмата, че имаме готовност да изпратим самолет. Той стои и чака. В рамките на 2 дни очаквахме ясни и точни отговори. Такива не получихме. От AstraZeneca днес публикуваха позиция на сайта си. В нея казват, че въпреки неуморните им усилия, имат трудности при въвеждането на всеки нов производствен процес. Очакват да доставят следващата пратка ваксини 2 дни по-рано, а до средата на март ще има още 2 доставки. Уважаеми представители на AstraZeneca, нито имаме нужда от вашата учтивост и вежливост. Имаме нужда от ваксини. Ако във вашият корпоративен свят това е допустимо, на полето на медицината, на което ние воюваме, има само черно и бяло. Хората са или здрави, или са болни, или са живи, или са умрели. Заради недостига на ваксини, временно зелените коридори спират. На места те преустановиха работа още вчера. Тази събота се очаква доставка от AstraZeneca и част от нея ще обезпечи работата на личните лекари. Поели сме ангажимент към общо практикуващите лекари да те да получат 50% от тази доставка. Проведени са разговори с Германия и Франция за осигуряване на 1 милион дози от ваксината на Pfizer, които ще започнат да пристигат още през март. Увеличени са доставките от Moderna. През март се очакват 85 000 дози. Премиерът Борисов предлага да се направи електронен паспорт за преболедувалите и вакцинираните европейски граждани, за да не им се налага да си правят PCR-тестове при пътувания или да се поставят под карантина. С Себастиан Курц, с другите колеги, сме го посъгласували, гръцките ни приятели,
за този, как ще го наричаме, електронен, зелен, паспорт, това няма значение, но да облекчиме всички, които са вакцинирани и преболедували, да живеят нормалния си живот. До края на март 435 респиратора ще бъдат предоставени по европейска програма на болниците. Първите 7 от тях днес бяха доставени във Военно-медицинска академия. Лидерите на държавите от Европейския съюз заседават видеоконферентно в момента. Теми на срещата са справянето с пандемията, доставките на ваксини и ходът на имунизацията. Очаква се те да разговарят и за сертификатите за вакциниране, за въвеждането на които настояват все повече държави в Европейския съюз. Междувременно в Европейския парламент започна изслушването на шефовете на големите фармацевтични компании и производители на ваксини. Сега включваме на живо Десислава Апостолова. Деси, здравей! Какви решения да очакваме от лидерите на Европейския съюз и какво казват производителите на ваксини? Ще има ли ваксини? Добър вечер от Брюксел, Нора. Да, евродепутатите започнаха изслушването на изпълнителните директори на големите фармацевтични фирми. Изпълнителният директор на AstraZeneca каза в началото, че фирмата ще направи всичко възможно, за да достави обещаните количества. Много конкретика обаче в първоначалното му изявление нямаше, така и не стана ясно защо забавянето е в Европейския съюз, а например в Великобритания дозите се доставят. Но очаквам в следващите минути и евродепутатите да задават повече въпроси на директорите на фармацевтичните фирми. Иначе лидерите, както и ти спомена, ще обсъждат именно доставките на ваксините и изграждането на бъдещ капацитет на Европейския съюз за справяне с подобни кризи. Както разбрахме и от предишния репортаж, българският премиер Бойко Борисов ще засегне темата с доставките. Той ще отбележи също така, че здравната ни система е мобилизирана. Това се казва в прессъобщение от Министерски съвет и че България действа предпазливо в отслабването на мерките. Иначе друга основна тема ще бъдат сертификатите и днес преди тази среща австрийският канцлер Себастиан Курц настоя за въвеждането на единни европейски сертификати за вакциниране, както той ги нарече зелени паспорти. На миналата среща през януари лидерите не успяха да постигнат съгласие по тази тема. Очакваме да видим какво ще стане днес. А председателят на Европейският парламент Давид Сасоли поиска повече правомощия за Европейския съюз за справяне с бъдещи здравни кризи. Чуйте какво каза той. На Европейския съюз трябва да бъдат делегирани повече права, за да имаме истинска обща политика в областта на общественото здраве. Как иначе ще можем да се защитим от следващата пандемия или криза? Трябва да сме сигурни, че Евросъюза има правомощията да действа. Сега е времето да направим това. Ако това означава промяна в договорите на Евросъюза, това не би трябвало да е табу. Очаквайте още новини от важните събития в Брюксел и в централната ни новинарска емисия. Деси, благодаря за включването. Броени дни преди отварянето на заведенията у нас стотици обяви за набиране на персонал. В Пловдив, например, най-търсени са готвачите, защото голяма част от тях са започнали да работят другаде, за да преживяват 6-месечния локдаун. Има ли кой да обслужва клиентите? По темата работи Нели Ангелова. Нели, здравей! Добър вечер. Освен да подготви обектите за отваряне, пред бранша стои още едно предизвикателство, а именно да намери кой да работи в тези заведения. Над 35 000 души и толкова квалифициран персонал трайно са напуснали сектора. Тези данни са на Министерството на труда и социалната политика. Готвачи, сервитьори и бармани масово са се насочили към индустрията, строителството и дори в транспорта. В сектора смятат, че могат да върнат отново кадрите, като предложат сигурност и добро заплащане. А за летния сезон, вероятно, ще се търсят работници и от други страни. Ето и подробностите. През последните 3 години Йордан е работил като готвач. След първото затваряне на заведенията става служител в фитнес. А негови колеги са започнали в строителството, в транспорта или в големи предприятия. В момента среща десетки обяви за работа в кухня, но не смята да кандидатства. Аз лично съм ги преглеждал доста от тях. Поне по моя преценка е за в рамките на няколко месеца. Не е нещо сигурно.
Йордан очаква и драстично по-ниски заплати в бранша, докато бизнесът си стъпи на краката. Те няма да работят на пълния си капацитет, което означава, че хората ще стартират в пъти по-малко месечно заплащане и в по-малък състав. В това заведение ще търсят още двама готвачи веднага, щом отворят. Имайки предвид, че, например, едно голямо предприятие дава 5-дневна работна седмица през деня и един ниско квалифициран готвач, той взима такава сума, която може да взима в същия завод. Защо трябва да работи като готвач? Той си прави сметката, че там ще е по-подсигурен и ще е целогодишно. От браншовата организация и ресорното министерство имат резервен вариант – да внасят работници от чужбина. Ние реално, за да стигнем някакви норми на обслужване, качество, нали, в обслужването, тези 35 000 човека ние трябва да ги набавим от някъде и лека по лека да си ги върнем. В бранша са категорични, че за да си върнат персонала ще предложат добри заплати, защото ако се въведе по часово заплащане, това също може да откаже кадрите. Очаква се у нас в помощ на бизнеса да пристигнат главно кадри от Украйна, а пък прогнозите са и договорките, които в момента протичат, е държавата поне да осигури финансирането за PCR тестовете на тези работници, които са необходими за влизане у нас. Разбрахме, благодаря и на теб за включването. За първи път в предварително попълнените декларации ще бъдат заредени ни и данни за доходи от търговия в интернет. За тях се очаква хората да направят преценка дали това е продажба на лични вещи по нетърговски начин, която няма никакви данъчни последици, нито задължение да се подава декларация, нито да се плаща. Или това представлява търговия в интернет, обясни говорителят на НАП Росен Бачваров. Ако покупката да се прави с цел препродажба, това означава и необходимост да се декларира в годишната декларация и да се плати данък в размер на 15%. НАП вече ще ни напомня, че може да дължим данък за продажба на автомобил. Теглянето на жребия за номерата, с които партиите и коалициите ще участват в парламентарните избори, ще бъде на 2 март. Това обявиха днес от ЦИК. Заради мерките за сигурност ще присъстват само тесен кръг от хора, а теглянето ще се предава на живо по БНТ-2. С изтекли лични документи ще може да се гласува, вижте още. Лични документи, които изтичат в срока от 13 март 2020 година до 31 януари 2021 година, се удължават с 6 месеца. Тоест, това означава, че изтеклите документи от 13 март 2020 година към днешна дата и към дата на изборния ден ще бъдат валидни и ще може с тези документи, лични карти или паспорти, що се отнася до чужбина особено, да могат тези избиратели да гласуват. Напрежение в Армения. Министър-председателят Никол Пашинян обвини армията в опит за държавен преврат и отстрани началника на генералния щаб. Действията му са в отговор на призив на въоръжените сили за оставка на премиера и правителството. Според военните, Пашинян и неговият кабинет не са в състояние да взимат адекватни решения. По-късно по време на шествие, премиерът определи ситуацията като напрегната, но управляема и призова да се избягват сблъсъци. Недоволството от правителството е заради Нагорни Карабах. Критиците на Пашинян смятат, че конфликтът е приключил с военно поражение за Ереван. Армения отстъпи на Азербайджан, няколко населени места в размирния район. Джо Байден подписа указ, който отмени ограниченията за частична имиграция, наложени от Доналд Тръмп. През април миналата година с насрочен документ беше забранено влизането на имигранти, които застрашават пазара на труда в тежките икономически условия следствие на пандемията. Мярката засягаше включително спечелилите зелени карти, както и роднини на постоянно пребиваващи или американски граждани. Според Джо Байден, ограничението не само не помага, но и вреди на американските интереси. Байден нареди всички заповеди, свързани с указа, да бъдат ревизирани и, ако се налага, хармонизирани с сегашната миграционна политика.
НАСА разпространи първа 360-градусова панорамна снимка от повърхността на червената планета. Кадрите са изпратени на третия ден от мисията на техниката там. Апаратът е заснел 142 кадъра от Марс, а екип на Земята е напаснал изображенията. Мисията на НАСА трябва да даде отговор на въпроса има ли следи от живот на Марс. Проучва се геологията на планетата и климатичните условия. Това ще бъде първата космическа мисия, която ще донесе на Земята частици от Марс, които да бъдат изследвани. София Филм Фест се готви за юбилейното си 25-то издание. Най-големият български кинофорум ще се представи в две части, същинска и специална. От феста ще спазят традицията и на 11 март започват срещите в киносалоните, както и онлайн. А за юбилея подготвят специално издание за средата на септември. Това е фестивалът. Щом го виждаш, има го. Така ни посреща новото филмово предизвикателство, юбилейно и със специална програма с над 130 филма в киносалоните и още 70 онлайн. Поставихме България чрез този фестивал на голямата фестивална карта на света и сега с достоинство ще посрещнем всички, които обичат киното, всички наши верни почитатели. Сериозна е тази година и балканската програма, а сред най-очакваните ретроспективи от киноманите е тази на датския майстор на киноразказа Томас Винтерберг. На 25-я си рожден ден фестивалът се обръща навътре към себе си със специална селекция, посветена на майсторите на киното, които уважиха българския екран през този четвърт век. Ние предлагаме една абсолютно уникална подборка на 25 филми, на 25 носители на наградата на София. Повечето от тях ще имат лично представене с специално видеообращение. Първият носител на наградата на София от 2005 година, Питър Гринауей, ще бъде представен с Айзенщайн в Мексико. Шедьоври на Кшиштоф Занусси, Дани Станович, Вим Вендерс са сред юбилейните изненади, повечето от които са дигитално възстановени. Тери Гилиам ще направи онлайн мастер-клас, а за зрителите е подготвено излъчване на шедьовъра Бразилия. Следва предаването още от деня с Поли и Златарева. Приятна вечер!